Добре дошли в За важните неща подкаст. Тук, където задаваме важните въпроси, свързани с образованието, с професионалния, а и понякога с личния живот. И получаваме отговор от хора, които си заслужава да чуеш. За важните неща подкаст е проект на издателство Клет България. Едно от най-големите образователни издателства в страната. Аз съм Стан и днес ще ви покажа качествата, които един млад учител трябва да притежава, за да бъде успешен. Днес при мен е гост, който печели наградата Учител на годината на Асоциацията на Кембридж училищата в България. За мен е чест днес да ми гостува Димитрия Хаджиева, която ще ми разкаже как е избрала учителската професия и какво я мотивира. Здравей, Димитрия! Здравейте! Много се радвам да бъда ваш гост. Супер, страхотно! Много ти благодарим и ние, че прие нашата покана. Може ли да разкажеш малко повече за теб самата? Коя е Димитрия Хаджиева, с какво се занимаваш? Учител си. Какво те мотивира да бъдеш учител? Така да те опознае аудиторията. Моето име е Димитрия, родена съм и съм израснала. Също така в момента живея в град Гоце Делчев. Завършила съм английска филология в Софийския университет Свети Климент Охридски. Преподавам от 6 години. Вече това бих казала, че е мое призвание да бъда учител. Преподавам по английски език. Преподавам от 8 до 12 клас. На 28 години съм също така. Като хобита или интереси мога да кажа, че се занимавам с народни танци, когато остане време, и разходки сред природата. Какво е мотивация? Мотивация е вътрешната сила, която така като един пламък гори в нас и наистина ни кара да продължаваме напред, да се занимаваме с това, което се занимаваме. Мотивацията, всеки има една вътрешна мотивация и тя бива подтиквана от хората около нас. Мотивацията е голяма сила, но която е преходна и не може да се разчита на нея. По-силна от мотивацията и дисциплината. Двигател в началото, когато започнем нещо ново. Нещо да те кара да правиш нещо. Аз като един гражданин на тази югоизточна част от България, мога да кажа на аудиторията ни, че ти си гордост за нашия край и много се радвам, че днес ни гостуваш тук. Какво те мотивира да бъдеш учител? На първо място ме мотивира моята майка, която е мой пример. Като, разбира се, на всяко подрастващо дете, майките играят много голяма роля в техния живот. Може би като много други деца на тази възраст, около 5-6 годишна предучилищна възраст, аз си представях, че съм учител. Представях си как проверявам контролните на учениците, защото пред мен имах пример, от когото попивах. Представях си как им преподавам по математика, обаче не по-английски. Mm-hmm. Представях си как им пиша оценки, слаби, да. Най-вече. С това изключение, че сега пиша предимно отлични оценки, което ме радва. Като мотивация, може би най-голяма в моят живот, изиграха двама преподаватели. Това са мой преподавател по история и мой преподавател по френски език. Те служиха като еталон за мен, не просто като учител, а като човек. Като човек, на когото аз искам да подражавам и наистина да притежавам същите качества и добродетели, които и те притежават. Така че това беше моята мотивация основна. Какво е да си учител? Да си учител е призвание. Да си учител е призвание. Или го можеш, или не го, защото всеки учител може да притежава знанията, но трябва да успява и да ги предава. Да учи децата как да смятат, да пишат и да четат. Да си учител, това значи да си будител и отговорен човек. Еми това е една отговорна професия, която се грижи за бъдещето на държавата. За втора поредна година си получаваш призата Учител на годината на Асоциацията на Кембридж училищата в България. Какво е да си учител на годината? Ами на първо място, миналата година, когато участвах когато се самономинирах, спечелих второ място Учител на годината. И въобще не съм си мислила, че това ще стане реалност някой ден. Наистина бях мотивирана, исках да се случи това, много силно се надявах, но в никакъв случай не съм очаквала, че моето име
ще излезе и моята снимка ще излезе на екрана в хотел Маринела, където се случи самото награждаване церемонията пред толкова много компетентни хора, толкова много специалисти, професионалисти в своята област и толкова много мои колеги, които са с десетки години на стаж повече от мен. Тогава бях страшно мотивирана. Второ място за мен беше нещо уау. Бях много мотивирана и си казвам, защо пък не да се пробвам и тази година и да успея да съм на първо място. Тази година не го очаквах още повече, защото си казвам, второ място е нещо много голямо постижение. Но като обявиха моето име, отново чувствата и емоциите ми бяха дори пъти повече. Какво е за мен това? Това е на първо място признание. Отличие, наистина, че такъв екип, такова жури, като толкова големи професионалисти в своята област, наистина е обърнало внимание на моята кандидатура, на постиженията, които досега съм имала. Обърнало внимание като цяло на мен. Един учител от малък провинциален град, който наистина има силна мотивация и вдъхновение да работи с учениците и да продължава напред. Изненадах се, но пък това действа като още по-голям стимул за мен. Това е тази награда за мен. Много хубави думи отново. Учителската професия не е никак лесна. Какви са предизвикателствата, които срещаш ежедневно? Като най-честите предизвикателства, които веднага идват в моето съзнание, са ежедневното общуване с различни характери. С стотици на брой характери, различни на ден. Това са както учениците, така и колегите, така и ние като учители трябва да работим с хора от обществеността, хора с на различна възраст, с различни характери, интереси и така нататък. Това го възприемам като едно предизвикателство. Друго предизвикателство е дали аз ще покрия очакванията, които моите ученици, техните родители имат към мен. Например, сега готвя ученици за НВО по английски език в 10-ти клас. Дали ще успеем да се подготвим на ниво, дали ще успеем да се подготвим достатъчно добре за състезанията, защото това е двустранен процес. Разбира се, колкото роля има учителят, такава роля има и ученика. Но все пак тази тръпка, това напрежение, приятно напрежение, си го има в нас. Да, да. Аз като дете на учител, да, моята майка също е учител, може би съм го споменал. И моята. Да, да, в нашия край е доста честа срещна професия. Знам, че има много предизвикателства тази професия и наистина е трудна, но какви позитиви ти носи? Позитиви, може би това, че учениците наистина ме учат на учат ме на търпение. Разбира се, когато виждам техните постижения, а и не само постиженията, например, ученици, които идват с едно съвсем базово ниво, стартират, току-що прохождат в изучаването на английски език и да виждам как на тях им е интересно, как намираме общ език и наистина на края на срока, на годината, няма значение на периода, в който те пребивават в нашето училище, накрая да виждам как те наистина имат знания и умения. Не просто от тест до тест, а как наистина ги използват дори тези знания и умения. Това ми носи удовлетворение, това ме зарежда. И разбира се, ако има ученик, който има така една допълнителна мотивация да участва в състезания в различни конкурси, това пък вече да, това е прилива от щастие. Да. Може би ти си забелязала как с времето и сега в съвременния начин на живот мотивацията на учениците е доста по-ниска. Тези фактори, като развитието на технологията, социалните мрежи ги разсеява много. Как ти успяваш да ги мотивираш? Как успяваш да мотивираш твоите ученици да седнат над учебниците и да учат? Ами, може би не е чак толкова по-ниска мотивацията. Аз като ученик, който е завършил средното си образование 2014 година, смея да твърдя, че
са малко полярни нещата. Има ученици на половина, горе-долу, 50 на 50 са, има ученици, които са страшно висока мотивация. Факторите са много и разнообразни. Дали от предмета, дали от самата обстановка, попаднали са в клас, който има много голяма конкуренция, например, дали от учителя, дали от семейната среда, но има ученици, които са с много висока мотивация за учене. Докато има и такива, които отново по ред причини не са открили своя интерес все още, не са открили своята предметна област. Там е, така се наблюдава, от значително по-ниска мотивация. Трудно е, може би това към предизвикателствата трябваше да го добавя, трудно е да се намери златната среда, трудно е също така и да се работи с толкова различни ученици, но пък се справяме и... Какво е да си ученик? Да си ученик е отговорност. И така една принадлежност към обществото, към училищната общност. Да си ученик е постоянно да приемаш информация и да учиш нещо ново за заобикалящия те свят. Да учиш. Да си ученик е на моменти предизвикателно, но и доста приятно. Точно ти го спомена, че работиш с много различни ученици. Как се справяш с толкова много характери? Какви неща от ежедневния живот използваш, за да можеш да се справиш с тях? Ако някой каже, че е намерил златната среда, не му вярвайте. Да. Аз, например, не се доверявам, защото е невъзможно според мен. Но пък самите опити, които правим, са достатъчни сами по себе си, за да покажат на учениците на първо място, че нас ни е грижа за тях, нас като учители. На второ място, че наистина работим качествено с тях. Използвам, както и ти каза, примери от личния живот. На първо място поставям себе си за пример. Аз сама се мотивирам да бъда достатъчно добър пример за своите ученици. Когато английски, между другото, е предмет, който е много лесно да бъде обвързан с всяка една сфера от нашия живот, защото всички науки, всички останали предмети, които учениците изучават в училище, са обвързани с английски език. Така че е много лесно да се даде пример на учениците от реалния живот. Пример, който, например, ние сме професионална гимназия. Учениците ни всяка година имат практика, която е практика извън училище. Те се запознават с спецификата на тяхната специалност, с хора, които вече години наред я работят, могат да почерпят опит от професионалисти. Така че при нас то само си идва, не е нужно нещо дори допълнително да се прави. А и английския, както отново споменахте, че то ни заобикаля. Технологиите, абсолютно всичко, всяка една специалност, която се изучава, е свързана с английски и е на английски дори. Тук идва и този въпрос. Как точно се насочи към английски език? Ами, като всеки един тинейджър, лутах се, не мога да кажа, че не съм била раздвоена, но това беше много кратък период. Първоначално, понеже аз се занимавам с английски език от както бях 6-ти клас, 12 годишна, и не съм го възприемала като нещо допълнително, да го уча, да се подготвям. Напротив, бих казала дори, че въобще не съм се подготвила нито за изпит, нито за матура по английски език. Бях така насочена към криминалистика. Въобще не е близо до моята специалност сегашна. Но пък много бързо се ориентирах, че това ще бъде английски език. Кандидатствах, между другото, още нещо интересно, и арабистика. И баба ми стигаше и за двете специалности, но заложих на сигурното. Да. Какво мислиш за намесата на родителите в образователния процес или липсата? Какво е твоето мнение за тази тема? Като изначално родителите играят още по-важна роля в живота на един ученик, на едно дете, отколкото учителите. На първо място са родителите. Те са тези, които поемат детето, които му дават базови възприятия за света, дават му своя собствен пример. Те
според мен е задължително да се намесят в развитието на своето дете. Най-малкото, защото това е детето им. След това, когато учениците станат малко по-големи вече в прогимназиален гимназиален етап, е много важно родителите да работят в синхрон с учителите, да се интересуват къде точно е тяхното дете, как се справя не само с дадения предмет, дали има проблеми с разбирането, с общуването дори. Но когато един родител абдикира от своята позиция на родител, тогава вече става наистина страшно. И особено в днешно време, по мои наблюдения, много от учениците израстват с един, без родител дори, защото родителите им работят в чужбина. И те са отглеждани от баба, дядо, леля, което, разбира се, краде от тяхното развитие. Да, така е. Абсолютно. Аз това съм го забелязал в нашия край, доста голям проблем. Като един успешен, вече доказан с наградите си учител, амбициозен млад човек, смяташ ли, че можеше да се реализираш по-добре в чужбина? Със сигурност, да. Със сигурност. В чужбина, особено учителската професия, е много по-ценена. Аз имам приятели, роднини дори, които работят не точно като учители, но нали, в сферата на образованието в чужбина. И наистина педагогическите кадри, и не само, но педагогическите в случая, са много по-ценени много по-ценени, уважавани в чужбина, отколкото в България, което е жалко спрямо усилията, които един учител наистина полага. Но да, категорично бих се реализирала много по-добре в чужбина, отколкото в България. А какво те задържа тук? Силно изразената ми принадлежност към не само към България, към родния ми край. Да, да, да. Към Гоце Делчев. Моля те, не казвай, че ще ходи в чужбина. Такива млади хора трябва да сте в България. Не, не. Аз съм против. Да, може би до някъде учене в чужбина бих го приела, но наистина ако можем младите, талантливите, наистина милеещите за родината хора, ако можем по някакъв начин да ги задържим тук, да останат да дадат своя принос за родината, за родния край дори, да се върнат по малките населени места, като Гоце Делчев, например, и там да оставят своя отпечатък, това ще бъде един идеалистичен сценарий, но все пак така е възможно. Такава е моята мечта. Дано един ден да се завърна и аз в нашия толкова хубав край. Може би имаш наблюденията, че учителската професия е все повече избирана от младите хора. Учат доста педагогика, даже ако не греша, в последните няколко години това е най-предпочитаната професия. Да, доста нагоре в класацията. Да. Може ли да ми кажеш, тъй като ти си един млад пример, успешен за човек, реализира се в тази професия, какви качества трябва да притежава един човек, за да бъде успешен учител? Съдейки малко и от битова гледна точка, на първо място трябва да знаеш какво отиваш да учиш, защо го учиш и с какво можеш да бъдеш полезен с вече придобитите знания и умения на обществото. Без значение къде е, в кой град, дали в чужбина или в България. Това на първо място. На второ място трябва наистина да имаш желание за развитие. Да си амбициран, да си мотивиран, да не се притесняваш от грешките и от трудностите, защото не мога да кажа за всички специалности и всички професии в България и света, но учителската е много трудна и ако наистина това не ти е призвание и не си категорично убеден, че ще работиш тази професия, по-добре не се захващай. Младите учители, понеже да, наистина доста хора избират тази професия, младите учители срещат много трудности. Аз съм късметлийка, че можех, че бях подготвена от моята майка с какво ще се сблъскам, какво ще срещна, не само по пътя на своето обучение, но след това е работния процес, така че не бях изненадана. А тя по какво е учител? Познай. Английски език. Да. Супер. По английски език.
Така че бях напълно на 100% наясно какво ще се случи. Но моите наблюдения са, че много от младите учители, когато влязат наистина вече в реална работна среда, когато се сблъскат с тези стотици характери пред тях, тинейджери особено, и наистина се плашат някои, а в по-лошия вариант се и отказват много рано, преди да са опитали дори. Това е нещото, което ги притеснява младите учители. Може би недостатъчната подготовка до някъде. Да. Тъй като много от учителите, с които аз така общувам и съм се срещал, благодарение на работата, която работя, и в това, че в моето семейство много хора са учители, свързани с учителската професия, те всички споменават, че има една такава бариера между поколенията, която много трудно се прескача. Много трудно е да разбереш децата. Ти си млад човек, който много малко години си била на тяхното място. Но усещаш ли тази бариера? По-скоро не. Усещат се някакви отделни аспекти от бариерата, за която си говорим, но по-скоро не я усещам така драстично. Наистина това, че са много технологично ориентирани, това е на първо място. Да. Не бих казала, че са зависими от това, но наистина се наблюдава тази тенденция. Да прекарват малко повече време. Да, меко казано малко повече. Не всички, но масово. Така че аз също прекарвам много време пред екран, но нали, моята работа го изисква, въпреки че и други неща се изкушавам да гледам, не само нещо свързано с работния процес. Не я усещам така разлика, усезаемо. Усещаш ли тази възрастова граница, тъй като добре знаем, че учителската професия... Много от учителите са от предишни поколения, малко по-възрастни. Предполагам, че и в твоя колектив е имало учители, които са били на теб учители. Така че усещало ли си го това някакси пренебрежение или малко да те виждат от по-високо учителите, твоите колеги сегашните? Усещало ли си го това чувство? Не. Не, защото в нашия колектив има така една изразена доста добре приемственост. Имаме менторски програми, наставнически програми. Когато има нов учител, особено млад колега, който до сега не е преподавал въобще, му се назначава ментор, който е старши учител, колега с така доста години опит, за да може да го насочи как точно ще преминава учебния процес, какво ще се случва, как да действа, съвети му дава за различни ситуации. Така че не, напротив, много от колегите, да не кажа всички, са приятелски настроени и да, наистина аз се познавах с повечето от тях преди да постъпя на работа в моето училище. Приятелски настроени са, винаги питат всичко наред ли е, помагат, отзивчиви са. Много интересно. Аз не бях запознат с тези менторски програми, които училищата имат. Страхотно. Много хора не са запознати с тези програми, но съществуват. Може ли да разкажеш малко повече? Така интересно ми стана. Един учител идва с теб в часовете, нещо такова ли? Ако, например, аз съм ментор и имаме съвсем нов колега, който никога не е преподавал, директно излиза от университета и попада в училище. Влизам в неговите часове, даже първо той влиза в моите часове, за да види чисто методологически как преминава един учебен час. Не само как се преподава учебния материал, как се обръщаме към учениците реално, на какво ниво са нашите взаимоотношения, каква е комуникацията между нас. След това аз посещавам негови часове, за да видя дали това, което е наблюдавал, по някакъв начин го прилагам. Имаме срещи, които обсъждаме, брейнсторбваме идеи, как някакъв метод можем да го пречупим през призмата на един кой си клас, от всяка паралелка е различна. Това се изразява менторската програма. А как те приемат в момента след тази голяма награда твоите колеги и училището като цяло?
Поздравяват ме, разбира се. Това е награда не само за мен, а и за целия ни колектив, за училището като цяло, защото на първо място ние сме професионална гимназия, не сме езикова гимназия, но всяка година пък се наблюдава, че наши ученици печелят призови места на различни конкурси и състезания по английски език. Съответно, те са много мотивирани с добра подготовка по езика. И не само учениците, но ето и учител, който е бил оценен в областта на английски език, бидейки част от колектив в професионална гимназия. Поздравяват ме, отношенията са много позитивни, много топли. Това е една страхотна реклама за самото училище. Каква е ролята на дигитализацията в днешното образование според теб? Колкото и позитиви да носи, толкова и негативи носи според мен. Но може би ако трябва да претегля, повече са позитивите. Защото ние много често работим с проектно базирано обучение, с интердисциплинарни, трансдисциплинарни уроци, в които няма как да избягаме от технологията. Напротив, тя трябва да бъде пречупена през такава, от такъв ъгъл, че да не изглежда като да използваш просто един компютър, един лаптоп или един телефон. Напротив, да се научат учениците да го използват по такъв начин, че той да работи за тях. Технологията да работи за тях. Например, проучвания, когато правим различни приложения, които използваме в самата работа. Ето сега с нашия подкаст използваме различни програми, които се обработват. Самите видеоклипове. Тук е добре да споменем, че ти говориш за вашия подкаст във вашето училище. Нашите зрители и слушатели също могат да го посетят. Ние ще оставим линк в описанието, така че да могат да разгледат един от първите подкасти, които се прави в училище в България. Може ли да ми разкажеш малко повече за този подкаст? Да, идеята дойде двустранно, както от мен, така и от ученици. Аз от 2 години уча дигитален маркетинг в Софтуни. И там доста често се беше споменавало за подкаст, като реклама, като различни начини за комуникация. И оттам ми направи много голямо впечатление, въпреки че аз не бях чак такъв фен на подкастите допреди 2 години. Но се разрових, като слушах и моите преподаватели с какъв ентусиазъм говорят за подкаста като формат. Реших да попитам един ден учениците, вие знаете ли, гледали ли сте, следите ли някакви подкасти? И те всички, аз се изненадах колко много подкасти следят. И започнаха да ми да ми споделят този подкаст за какво е, онзи за какво е, и така заедно гледахме епизоди в началото. И оттам ми хрумна идеята, защо пък да не направим подкаст в училище. Учениците си скрив очите казаха, да, госпожо, разбира се, че ще направим. И оттам започнахме редовните ни сесии. Всеки четвъртък се събираме, обсъждаме кой гост бихме искали да поканим, като на този етап се съсредоточаваме повече в гости, които са от нашия край, за да може да покажем наистина как един човек с много труд, с много усилие е постигнал нещо и е бил значим за България. Кой е най-важният урок, на който искаш да научиш твоите ученици? Най-важният урок, на който искам да науча своите ученици, отново изхождам от себе си, какъв е бил най-важният урок, на който са ме научили моите учители. И това е на първо място да си добър човек, на второ място да си честен и справедлив. Това нямат общо с предмета английски език, защото аз така съм далеч от мисълта, че английски език е единствен предмет в училище и е най-важният в училище. Напротив, всички предмети са важни, но това, което искам да посея у своите ученици е наистина чувството за справедливост и доброта. Така като те слушам точно с този въпрос, не мислиш ли, че един учител е хубаво, е добре да не се фокусира само в собствения си предмет, а да учи учениците на всякакви неща в живота?
Точно така, напълно съм съгласна, подкрепям. Точно тук идват, намират своето място и интердисциплинарните уроци. Това са уроци, които са така една комбинация между няколко учебни предмета или учебни дисциплини. Особено английския, аз много често го заявявам, съвсем на шега, разбира се, че английския е универсално лепило. Английски език може да се... Много добре казано. Може да се залепи към всеки един предмет и да бъде наистина в помощ, да бъде... да може да изпъкне дори всяка една информация в света, по който и да е предметен на английски език. Кой е любимият ти урок? Любимият ми урок е урокът, в който не усещам как минава времето, урокът, в който имам възможно най-много комуникация с учениците си. Любимите ми уроки са интердисциплинарните, защото развиваме се по различен начин, свързано като смесваме различните предмети. Музиката, защото там не пиша много, ако госпожата ни учи на много полезни и хубави неща. Ей, математиката е готина. Любимият урок е този, в който забравям за времето и той минава неусетно. Любимият ми урок е от така наречен специалните предмети, които ни учат практически как да прилагаме знанията си. Няколко пъти спомена, че твоите учители са голям фактор в твоя професионален път и така житейски също. Може ли да ми разкажеш малко повече за тях? Точно на какво те научиха? Спомниш ли си някой до ден днешен така? Да, разбира се. Мога да споменавам имена, предполагам, да. Значи първия пример за учител, освен моята майка, но тя е част от моето семейство, е учителят ми по история, който е любимия ми предмет, между другото. Това е господин Джупанов. Той ми преподаваше в основното ми училище и това беше... То просто нямаше една дума от учебника, която преподаваше. Всичките войни, за които ни говореше, бяха с така движения, ръкомахане, стойки, с тичане по класната стая. Толкова динамични уроци, толкова интересни уроци. Първо това ме грабна. На второ място, мен ме грабваше в един учител отношението им към учениците, които бяха от така наречените непослушни ученици. Как без да им се карат, без да им викат, само две думи успяват да ги приспят, за да бъдат кротки в час и да слушат. Това е нещо, което до ден днешен не съм постигнала, но ще продължавам да правя опити. Все пак имам много години напред. Вторият учител, за когото се сещам, е учителят ми по френски език, господин Димитров. Така, дори като им спомена и имената и чак ми става много мило и се усмихвам. Това са хора, които и до ден днешен да срещна, просто ме зареждат и ми оправят деня. Каквото и да ми е настроението, едно здраве и от тях ми оправят деня. Той беше абсолютно по същия начин изключително ерудиран човек, изключително интелигентен човек, френската школа. Просто много мило ми ставаше и също така още един учител, който повлия доста в моя живот от ранна детска възраст, е учителя ми по вероучение. Извън училище посещавах и такава група интереси, ако мога така да я нарека. Просто наистина с толкова благ тон, толкова успокояващо говореше, че наистина от тези тримата учители, които съм имала, плюс майка ми, мисля, че една съвкупност успях да направя. А вече чисто професионално много са ме зареждали учителите, преподавателите в университета. До ден днешен предполагам, че поддържаш контакти с тези учители. Предполагам, че си голяма гордост за тях сега. Да, като ме гледат, например, в местната телевизия и дори един от тях, които споменах, работи в местната телевизия и ми е взимал интервю по повод тези успехи, които съм постигала. Иначе да, всеки път ме поздравяват. Много се радват. Много хубаво, наистина. Ами дано всеки един от нас да усети тази гордост, която ти усещаш и дано един ден ти самата да усетиш тази гордост за твоите ученици, които успяват.
Много, много ми е приятно нашия разговор, но отиваме към, към своя край на този толкова хубав епизод на подкаста ни. Може ли с няколко изречения да дадеш съвет на тези учители, млади учители, които искат да успеят в професията си, притесняват се, но знаят, че това е тяхната мечта и призвание? На първо място в никакъв случай да не се отказват. Това е първата стъпка. Много постоянство, много упоритост. В днешно време има хиляди методи, които могат да използват. Ако един я не работи, да пробват друг, да пробват трети, четвърти и така нататък. Все някой след десетия ще проработи. Да не се отказват, трудно е. Дори учителите, които са с 20-30 години стаж като учители, на тях също им е трудно. Те като са започнали по същия начин, са изпитвали същите трудности. Дори може би на нас ни е малко по-трудно, защото вече и поколенията са, ценностите са по-различни. Така че го отчитам това като по-трудно, да не се отказват. Ще се получи, ще дойде един етап, в който просто няма да се усетят как всичко ще си е на мястото. Много ти благодаря. Аз също.